Вярвам, че ти не искаш, когато се върне Бог, да те намери на грешното място с грешните хора, докато използваш нецензурни думи под формата на говорене или пеене. Вярвам, ти не го искаш. Но какво правиш по въпроса? Защото утре може да бъде твърде късно. Бог може да те намери неподготвен, като се върне. Или ти може да се прибереш при Него преди времето си неподготвен. Никой не знае кога ще настъпи часът на срещата му с Господа. Той идва много скоро. А и живота на човека вече е много кратък на земята. Или той ще ни срещне, като се върне, или ние ще го срещнем, като си заминем от този свят. И в двата случая трябва да сме подготвени без грях, без лъжи, без омраза, без поход, без блудство, без гордост, без кражби, без компромис към греха и неща, които ни отдалечават от него. Какво правиш по въпроса? Словото казва: блажени чистите по сърце, защото те ще видят Бога. Матей 5:8. Или не знаете, че неправедните няма да наследят Божието царство? Не се лъжете, нито блудниците, нито идолопоклонниците, нито прелюбодейците, нито хомосексуалистите, нито малакийците, нито крадците, нито сребролюбците, нито пияниците, нито хулителите, нито грабителите няма да наследят Божието царство. 1 Коринтяни, 6 глава, 9 и 10 стих. Небесното царство прилича още на мрежа, хвърлена в езерот, която събра риби от всякакъв вид. И като се напълни, я изтеглиха на брега, седнаха и прибраха добрите в съдове, а лошите изхвърлиха. Така ще бъде и при свършека на света. Ангелите ще излязат и ще отлъчат злите измежду праведните и ще ги хвърлят в огнената пеш. Там ще бъде плач и скърцане с зъби. Матей 13, 47 до 50 стих. Ако обичате себе си и семейството си, вие ще стоите далеч от всичко, което не е полезно. Словото също казва: всичко е позволено, но не всичко е полезно. Всичко е позволено, но не всичко е изграждащо. 1 Коринтяни 10:23. Приятели, обръщам се към християни, музиканти, хвалители, а не към хора от света, които също свирят и пеят, но нямат нищо общо с Бога, защото те не вярват в Него, нито предаваха живота си на Исус, нито го следват с живота си. Аз нямам общо с хора от света. Те няма изобщо да ме слушат това, което казвам. Аз говоря на християни в църквата, които казват, че обичат Бог и пеят и свирят за Него. Знаете ли, аз съм учил 8 години ноти в музикална школа. Изнасях концерти, бях грамотен музикант, а не просто самоук музикант, който е свирил само по сватби и ресторанти. Баща ми и майка ми плащаха 8 години за тези ноти, които трябваше да ги изуча в тази школа, за да стана музикант, но когато Бог ми каза да оставя музиката заради Него и да го следвам, баща ми ме прибиваше от бой, защото оставя музиката. Разбирате ли? Приятели, аз съм платил цена за вярата ми в Исус. Защото предадох първо себе си на Исус, освен че приех за свой личен спасител, моя Господ. Затова бях готов, без да се двумя дали да оставя музиката си, която ми изкарваше пари. Затова, ако не сте предали живота си на Исус изцяло, освен че вярате в Него, никой от вас не може да следва Исус, нито може да остави нещо скъпо заради вярата си в Него. Знаете ли, платил съм също цена за вярата ми в казармата в комунистическо време, когато офицери ме пребиваха от бой заради вярата ми, защото бяха разбрали, че се моля на Исус, и съм имал малка група от войници, на които говорих за Исус. Като музикант през 80-те години аз печелих от понеделник до петък 5000 лева днешни пари
И когато оставих музиката си за Господа, аз нямах какво да ям. И Бог не ми плащаше заплата, когато съм оставил музиката си за Него. Точно обратно, нямах какво да ям. Докато моите колеги, които бях оставил като оркестър, продължаваха да печелят лесни пари, докато аз оцелявах и нямах какво да ям. Знаете ли, църквата не ми плащаше, че оставих музиката си, защото църква още нямаше, когато аз оставих музиката си за Исус през 1989 година, през комунистическо време, точно преди да падне комунизма. Започнах работа като общ работник. После се принудих да стана плочкаджия. Лепях 9000 квадрата плочи в Пирогов. По-късно работих във фирма Боро, където съм правил теракол. Човек с талант и дарба. Виждате ли колко неща съм работил? Работил съм и като таксиметров шофьор, за да се грижа за семейството ми. За да следвам моя Господ и да му угаждам. Няма да забравя, когато нямахме по-късно също какво да ядем с семейството ми. През 1995 или 1996, ако не се лъжа, през голямата инфлация, когато 1 долар беше около 3000 лева, имахме само малко брашно и малко вино. И 3 дена взимахме само Господна вечеря, защото нямахме друго какво да ядем. Когато оставих музиката си заради Господа, и в същото това време нямах нищо. Просто оцелявах, но уповавах на Исус, защото предадох живота си на Него. Пак го казвам, не съм оставил музиката си, защото църквата ми обеща пари или някаква помощ. Защото когато оставих музиката си за Исус, държа да го знаете, по това време църкви все още нямаше. Повярвайте ми, църквите по-късно се появиха, свободно след падането на червената завеса. Аз съм приел Христос в 1984 година. Приятели, работил съм и към електроснабдяването, като купаехме канали за кабели. Работил съм и като пласьор на хляб в хлебозавод 1. По-късно съм работил и като директор в телевизия към 7 дни, която телевизия се казваше Gypsy TV, като оператор и монтажист. Телевизията, която изоставих отново заради Господа, защото шефа на всички телевизии искаше от мен да бъда и водещ на предаване, който искаше да се нарича «Ромите да си върнат традициите и обичаите». Точно това, срещу което аз работих цял живот. И аз трябваше да оставя тази добра работа и добре заплатена заради Исус, защото дяволът искаше не случайно да говоря за ромите да си живеят в традиции и обичаи, като си празнуват Гергьовден, като си колят агнета. Това бяха думите на тогавашният ми шеф. И аз казах, не, напускам работа. Отново бях останал без работа и пари и Бог не ме остави никога, понеже предадох живота си на Него. Бог ме е научил как да живея чрез вяра, без да роптая. Бог ми е свидетел. Ако не бях предал живота си на Исус, нямаше да мога да направя такива големи жертви, повярвайте ми. Ключа е да предадеш живота си на Исус и да бъдеш готов да го следваш там, където каже Той и каквото каже Той. Всичко друго е оправдателна причина. Повярвайте ми. Ключа е не само да вярваме в Исус, но да предадем живота си на Него. Как ще гледате на мен, ако минавам трудности финансово и се връщам отново, просто сега се връщам отново да свиря по ресторантите, за да храня семейството си? Там, където се разпалва опасен огън на поход, секс, страст, гордост, пожелание, изневери, побоища и нецензурни думи на пеене, излиза от устата ми и после да взема да направя конференция за хвалени и поклонени. Как ще гледате на мен, приятели? Как щяхте да гледате на мен? Вярвам, че всеки щеше да говори срещу мен и с пълно право. И никой нямаше да ме защити, защото просто съм отишъл да храня семейството си. Повярвайте ми, това щеше да бъде оправдателна причина. И щяхте да бъдете прави,
за това, че ще говорите срещу мен. Приятели, децата ми са хвалители в пророчески дом и никога не са получавали заплата от църквата за това, че свирят в църквата. Те го правят за Господа, защото първо предадоха себе си на Исус. Имаме и други хвалители в църквите ни и никой от тях не получава заплати за това, че хвалят Господа и продължават да го правят с желание, понеже предадоха живота си на Господа. Не казвам това, че така трябва да бъде постоянно. Вярвам и за по-добри времена в църквата всички да бъдат заплатени. Да попитам, може ли? Колко от ромските църкви плащате заплати на вашите хвалители, за да ги задържите в църквите? Моля ви, не ми отговаряйте, защото знам. Може да ги благословите, както и аз го правя с благословение еднократно от време на време, но не и като заплата постоянно. Приятели, дай Боже един ден всички музиканти, хвалители, пастори, служители да получават заплати. Дай Боже, моля се за това. Но това дори да се случи във всяка ромска църква, не трябва да бъде това нашият мотив, за да останем с Господа и да продължим с църквата. Нашия мотив трябва да бъде, че Исус е платил цена за нас на кръста. Ако ние не оценим Неговата жертва на кръста, нашето поклонение винаги ще бъде евтино и оправдателно. Знаете ли, Павел казва нещо много важно и ценно, което аз много почитам и уважавам. Той казва, не казвам това поради оскъдност, защото се научих да съм доволен и каквото и състояние да се намирам, зная и в оскъдност да живея, зная и в изобилие да живея, навсякъде и във всичко да мога да живея и сит и гладен, и в изобилие, и в оскъдност, всичко мога чрез онзи, който ме подкрепя. Тоест, за всичко имам сила, чрез този, който ме подкрепя. Приятели, това казва Павел. Знаете ли, наемниците са свързани с заплатата и напускат, когато заплатата е спряна. Но работника продължава и без да има така, защото е свързан с делото на Господа. Това прави разликата. Знаете ли, че Исус призова неговите ученици, които бяха рибари, да оставят бизнеса си заради него? Те бяха рибари. Исус ги извика. В Матей 4:19 им каза, елате след мен и аз ще ви направя ловци на хора. Исус ме призова по същият начин, като каза, следвай ме. И аз предадох живота си, защото съм преживял Бог не един път, не два пъти. Аз видях много от Господа. Предпочитам да ме мразите, повярвайте ми, но ще се боря и ще се моля за вас да помогна на тялото Христово да видя повече от вас на небето с цялото ви семейство. Защото, приятели, вечността няма край в огненото езеро. Словото казва в Откровение 20:15, ако някой не се намери записан в книгата на живота, той беше хвърлен в огненото езеро. Времето е много кратко. Не само, че Исус идва, но ние може да го срещнем преди той да дойде. Йоан 10:27 казва, моите овце слушат гласът ми и аз ги познавам и те ме следват. Това прави християните, които предадоха живота си на Исус. Знаете ли, приятели, не само лошите текстове на песните в ресторантите са лоши. Там, приятели, се разпалва чужд огън на поход, страст, секс, алкохол, наркотици. Вие знаете. Много музиканти, които казват, че така хранят семейството си, забравят колко музиканти си разбиха семействата. Аз бях там, където сте вие, повярвайте ми, и познавам този огън, който унищожава. Приятелю, не може да си играеш с огъня и да не се опариш. Знаете ли, Яков 1 глава 15 стих казва, и тогава, когато страстта зачене, ражда грях, а грехът, като се развие напълно, ражда смърт. Знам, че някой от вас ще послуша този мой съвет, за да не стане твърде късно. Някой от вас ще ме намразите, сигурен съм, но поемам този риск да говорите срещу мен и да ме мразите, но ви моля, бягайте оттам. Моля ви, бягайте оттам. Обичам ви. Знаете ли, огненото езеро
е вечно. Словото казва в Ефесяни 4:29: никаква гнила дума да не излиза от устата ви, а само това, което е добро за изграждане според нуждата, за да принесе благодат на тези, които слушат. Гнилите думи днес ги има в текстовете на тези груби песни, които толерират тъмнината. Словото казва, от същите уста излизат и благословение, и проклятие. Братя мои, Словото казва, това не трябва да бъде така. Изворът изпуска ли от същото отверстие сладка и горчива вода? Яков 3:10-11. Знаете ли, много сватби сте свирили, както и аз, но ако изпуснете най-важната сватба на агнето, на небето, ще бъде плачещо и плашещо. Обичам ви, приятели, искам да ви видя един ден на тази сватба на агнето. Мнозина от вас сте приели Исус, може би, за Спасител, но малко от вас предадохте живота си на Него. Това са две различни неща. Искам да знаете, че поемам отговорността да предам тази нужда и този проблем на ходатаите ни в църквата да се молят за вас. Бог да направи чудо в живота ви. Свободни да бъдете от ръцете на този дявол, като предадете живота си на Исус. Не само да пеете и да свирите за Него, но да живеете за Исус. И вярвам, че Бог ще снади всяка ваша нужда. Просто предайте живота си на Него. Живота е много кратък. Не го пропилявайте, моля ви. Обичам ви, за да ви оставя да бъдете хвърлени в огненото езеро. Ще се моля за вас, за да ви видя на сватбата на агнето. Бог иска твоето послушание, повярвай ми, а не просто твоето свирене или твоето пеене. Словото също казва, не всеки, който ми казва Господи, Господи, под формата на песен, ще влезе в небесното царство, който върши волята на баща ми, който е на небесата, говори Словото в Матей 7, 21 стих. Знаете ли, не познавам християнин, който да е предал живота си 100% на Исус и Бог да го е оставил. Не познавам такъв. Обичам ви, Бог ми е свидетел. И помнете, на Господа трябвате. Вярвам, че с някой от вас един ден ще пеем и ще свирим заедно за Господа. Ще хвалим Исус заедно на конференции и събития, защото вярвам, че на Господа трябвате. Ако Бог го направи за мен, ще го направи и за вас. Само имате нужда да го повярвате. Бог ми е свидетел, че това е призив към всички вас, защото времето е последно. Аз не ви моля просто да оставите музиката, а да предадете живота си на Исус. Усещам, Бог ми е свидетел, болка за вас. Бог ми е свидетел пред небето и земята. Предайте живота си на Господа. Приближавайте се към Господа със сърцата си, защото времето е последно. Когато го направите, Святия Дух ще ви говори в съвестта, че място ви не е там. И вие сами ще вземете решение да напуснете такива места, без никой да ви налага. Просто първата крачка, която трябва да направите, не просто да вярвате в Исус, а да предадете живота си на Него. Точно сега. Моля ви от сърце, послушайте гласът на Господа. Имам чувство, че Бог ви моли чрез мен. Точно сега. Защото утре може да бъде твърде късно. Никой не знае от нас дали утре ще се събуди. Живота без Исус е загубен. На Господа трябваш. Искам да ви водя в молитва за тези, които искате да предадете живота си на Исус. Моля ви, просто затворете очи. Скъп Исус, моля те за всеки един, който гледа и слуша това предаване. Докосни сърцата им. Моля те, Господи, да предат живота си на Теб, защото знам, че знам, Ти идваш. Моля те от сърце, накарай ги да предат живота си на Теб. Говорим чрез сънища, говорим чрез ситуации. Моля те, Господи, спаси семейства им. Покажи им, че не е просто единственото важно да хранят семейства си, а по-важно е да бъдат заедно с Теб, когато дойдеш. И аз вярвам, че Ти няма да оставиш да умират от глад, защото не си го направил
с мен, да умирам от глад, когато аз предадох живота си на теб и оставих музиката. С това те моля, направо си го за мен. Може да го направиш и за тях. Моля те в името на Исус. Докосни всеки един човек, който просто е с единия крак в църквата, с другият е в света. И им е трудно да взимат решение да те следват. Моля те да докосне живота им, да предадат живота си на теб изцяло. В името ни Исус точно сега те моля. Всеки дявол да напуска живота им. Моля те, скъп Исус, освободи ги от всяко робство на лъжа и измама. И покажи им, че живот не е просто храна, а че живота е по-скъп от храна. Живота си ти. Ти си дошъл да съсипеш делата на дявола и да ни дадеш живот изобилен във всяка сфера. Господи, моля те да докоснеш всеки един точно сега. Тези, които наистина искате да предадете живота си на Господа. Сега е вашият момент. Утре може да стане твърде късно. Отново затвори очи и повтаряй след мен. Скъпи Исус, аз предавам живота си на теб. Осъзнавам и разбирам, че нещата, които трудно взимам като решение да се отдалечавам от тях, е защото не съм предал живота си на теб изцяло. Моля те, предавам всичко, което не съм предал на теб. Предавам живота си не просто устно, сърцето ми принадлежи на теб и аз го предавам точно сега. И не просто те приемам за свой личен спасител само, а предавам живота си да го управляваш. Бъди мой Господ. Бъди мой Бог. И те моля, ти няма да оставиш семейството ми. Знам, че ще снабдиш всяка моя нужда според твоето богатство. В мощното име на Христос. Кажете амин. Благославям ви, приятели. Благославям ви. Аз съм много мразен, защото хората не разбират езикът ми. Защото хората бързат да ме съдят и са готови да ме плюят. Повярвайте ми. Бог ми е свидетел. Не искам да се правя на светец пред вас. Но се моля за хора като вас. Моля се животът на мнозина да бъде с Господа, предаден на Господа. Защото знам какво идва. Знаете ли, всички онези, които са умряли и не са предали живота си на Господа, знаете ли как крещят и знаете ли как молят за възможност да говорят на своите близки, за да може да спират да грешат и да бъдат на грешни места. Ако имат някакъв шанс, ще крещят и ще ви го казват на всички. Да бягате за живота си при Исус. Повярвайте ми, света ще стане по-лош. Казвам ви го пред небето и земята най-отговорно. Света няма да се възстанови и няма да бъде по-добър. Света ще стане по-лош. Ще бъде по-зле и по-зле и по-зле. Едновременно, докато света стане по-лош, църквата на Господа, която следва Христос, ще ходи в Неговата слава. На църквата ще бъде добре, но на света ще бъде зле. Затова, ако си закачен за този свят по някакъв начин, побързай. Побързай да предадеш живота си на Господа, понеже тъмнината е върху света, а светлината е върху църквата на Господа. Обичам ви и ви благославям. Надявам се един ден да ти се отворят очите. Аз съм сигурен, че мнозина са ме намразили, защото не са ме разбрали. Но съм готов с риск още повече да ме мразите, защото твърде много Бог ви обича и аз ви обичам, за да мога да ви оставя отидете в огненото езеро. Всичко ще дам от себе си, за да мога
доколкото мога да спасявам и да ви помогна да избирате правилния път, защото ще бъде жестоко в огненото езеро за цяла вечност. Там няма да има край. И съм сигурен, че един ден ще ми благодарите. Благославям ви и ви обичам. До скоро!